Здравейте, мистер Джо, Spot Music. В този рок епизод ще ви покажа как във всеки един DAW, Digital Audio Workstation, може да направите вашия mid-side processing, без да използвате външни плагини. Естествено, на пазара в момента има както безплатни, на Voxengo, на Brandworks, така и платени ефтини и скъпи плагини за тази цел. Но всеки един, всеки една станция, аудиостанция, може да си направите вашия mid-side processing. Така, за тази цел ще ни трябват монофайлове. Сега при Logic използвам Зайченцето бяло. Зайченцето бяло, детската песен, на която направих нов аранжимент и моята дъщеря Дара я изпълни. Може да я видите в YouTube, като напишете Зайченцето бяло Дара. Така, ето го нашия стереофайл. Имаме и иконката за стерео. Но на нас не трябва два моно. Правилният начин за в Logic, поне за сплитване на стерео в два моно файла е селектваме файла, аудио файл, copy convert files, interleave to split. Аз вече ги имам, но за появиха се два нови файла, както виждате. White Rabbit New One L и Right Lab. Но те все още, както виждате, имаме иконка за стерео. Трябва да направим нещо, за да ги дисконектваме. Те още са вързани двата. С тази цел отивам на Edit, Disconnect, Select, Split, Stereo Files и този начин не се появиха моноикон. Тези два файла вече ги в аранжимента, нека да използваме. Да го изтрия. Така. Вече имаме два моно файла. Ляво и дясно. Те са панорирани в момента по средата, така и ще останат. Сега. Трябват ни още два аудиотрака. Така че създаваме New. Два броя аудио, два моно. Сега. Двата оригинални ляв и стерео ги копираме, дуплираме ги в ново създадените тракове. Те са отново с панорама в средата. Сега. Ето ни го оригиналните. Двата моно, това са новите. New one, new two. Така. От тук с предполагам всяка програма, дали ще бъде Cubase, Ableton, Fruity Loops и така нататък, при Logic имам и плагин, който е Gain плагина, който инзертваме на четвъртия трак. И имам и Face Invert. Значи на четвъртия трак обръщаме фазата. Сега при другите програми не знам как, но предполагам, че има плагин. От първите два трака, оригиналните, им даваме output да не е в стерео аута, а в бъс
Едно. Ето. Ново създадени ни бъз. Едно. Три и четири. Давам ми output в следващия. Забелязвате, че нашите новосъздадени басове са стерео. Тези конки са стерео. Трябва да ги направим моно. Значи двата новосъздадени баса трябва да са моно. От тук правим сент новосъздадения бъс 1 към бъс 3. Даваме Unity Gain. И от втория даваме Send бъс 4. Те са отново моно. Това са ни новосъздадените трети и четвърти бъс. Така. Бъс 1 и 2, които са ни всъщност входа от първи, от оригиналните аудиотракове, първи и втори, ги панорираме ляво. Сентовите от басовите, трети и четвърти, панорираме в дясно. Така. На четвъртия бас, отново с гейна, гейн плагина, обръщаме фазата. Така. В момента, примерно при Logic, предполагаме при другите програми, може да създадем група. Първите два трака, това ще ни бъде mid. Mid трака. Mid. Процеса, извинявайте. А копираните тракови тези говорят сай. Така. В момента имаме двата монотрака. Копирани два монотрака отново лев, ясен. Оригиналните ги пращаме към бъс 1. Копираните към бъс 2. На четвъртия трак, който е окупиран, обръщаме фазата от бъс 1. Всички бъсови трябва да са моно. Бъс 1 даваме сент към бъс 3, от бъс 2 даваме сент към бъс 4 и обръщаме фазата на бъс 4. Сега, преди да ви пусна музиката, да намалим 6-7 децибела, защото това са некопирани, знаете, увеличаваме, утрояваме, учетворяваме силата на звука. Слушаме. Това не е песента. Точно така. Както казвам, първи и втори е нашия мид сигнал. А това е нашия сайд сигнал. Мид сигнала, сайд сигнала. Какво може да направим с това? При мид сайд процеса може да даваме еквалайзър само на мида, друг еквалайзър на сайд сигнала. И по този начин може да се разширим стерео обхвата. Може да дадем компресор на мид сигнала, да даваме компресор на сайд сигнала, да действаме високи или просто разделяме сигнала на мид и сайд.
моно, стерео картината. Това е. Надявам се това да ви е помогнало при миксиране. Мидсайд се използва често както в мастера, така и при микса. Аз го използвам много. Примерно при група за китари. И също да оставим място на вокала в микса. Това е. Благодаря. Мистер Чей от Spot Music. Довиждане до следващия път.